Здравейте! Ето я и сместа, която бяхме направили вчера. Станала е доста по-гъста. Взимаме си една купичка. С нощи не съм слагала посладител, така че ще сложа сега. Много се чудих какво да слагам. Тук имам кокосова захар, която вече се е втвърдила. 5 чайни лъжички кокосова захар. Единственият плод, който имаме е киви и лимони, обаче лимони няма да сложа, така че ще обеля това киви. По принцип го ям с кората, обаче не мисля, че ще е много удачно за купата. Ще добавя и тахан. В случая имам тахан от тиквено семе. 3 за късмет слагам. За повече протеин ще сложа и малко конопено семе. Ето така ще поръся. Ето и така изглежда в завършен вид. Не съм го подреждала, не съм, просто нафърлих нещата, но ви уверявам, че е вкусно.